ли за пазва? Не. Айде. Ай. Дай да ви да... Това е много ефтино. Тук да се не натровиме. Виж колко много хора си пак. Стига, стига яде. Ние влезнахме в двора на хората тук, бе. Сега как да слезе долу? Трябва да скочи. Как се скачаме тук, бе? Тук имаше кокали. Кокали. Его, его кокала, това е кокала. Мен вече бе страх какво ще запиша, че после да не ме сложи да изглеждам пак такава тъпа. Е, така ли трябва да ни бъде за влог? Добре, здравейте хора, часът е 11 и 18. Сме решили в 11 и 18 да тръгнем към Македония. Не сме го решили в толкова часа, трябваше да тръгнем по-рано, просто ти се гремирал. И казах, че няма смисъл за толкова кратко време да бием толкова много път. Само пътя ще ни е ни 4 часа. Затова казвам колко е часа, защото трябва да се приберем до към 7 часа, защото една приятелка да не изпоменавам името. Да ни споменавам името. Да ни споменавам името от Пернике. Ивонка се казва. Има рожден ден днес и трябва да стигнем на време. Аре, шипняци. Не, де. Няма да използваш такива думи. Също така съм се облякла доста пролетно, пък вярно, че днеска, особено на север, ще е много по-топло, отколкото на... Това почва да прилича на Beauty Vlog, къде ти ги гледаш. Не бе, исках да кажа нещо. Исках да кажа моето положение. Драй си сега ти, да изкажа моето положение. И аз съм се облякла по-пролетно, обаче мисля, че ще ми... Е, ба, драй си сега имам да говоря, бе. Може ли да започна влога от начало? Добре, чакай сега, стой. Здравейте, започвам този влог за трети пореден път. Часът е 11:30 точно и ние тръгваме към Македония. Решихме го още вчера, но тази сутрин се замотах с чистане и миене на шини и мамо. Да, това е истина. Замотах, защото се облича и гремира. Глупости да ви изглеждам облечена и гремирана. Положението е следното. 11:30 е. Ние трябва да се приберем до към 7, защото сме рожден ден на една приятелка и не знаем дали ще смогнем с времето. Според мен няма. Според Иво, пътят до Македония е много кратък. За максимум 2 часа сме минали границата. Включително и задръстването, което има пред нас в момента. И това са е непредвидено задръстване. Ще допринесе за нашето закъсняване. Интересен факт, Иво винаги си готви преди да тръгне да пътува за някъде. И убиваш цялата магия на това да пътуваш, защото реално аз пътувам за да ям. Ето да покажем. Покажи така бараките. Пътя. Да видите тая, къде беше писал. Не, не казвай тая. Това е градивна критика. Казахте, да. казахте, че не искате да слушате безсмислените ни диалози и да показваме повече от местата, на които се намираме. Да, ще си вземем полука. Столична община. Друг патрулк, още една. Не знаем каква е причината да отбиват движението по този начин. Не беше безсмислено да казвам в колко часа тръгнахме, защото наистина половин час вече се мъкнеме тук по този път. О, има катастрофа! Има катастрофа, затова правят така и виж тук какво става. Зрелище. Гледай, някакъв тук с бавареца просто се е джаснал. Дано не има умрели само. И ето, половин час пътуваме в задръстване. И едва сега се отпушихме. Сега нас ли да покажа пътя ли? Всичко. Не да караш така ли? Нормално си карам с Дашта 60. Еми, трябва лошо така рязко да взимаш завоите. Те са резки завои. Аз да съм ги аз измислил. Не бе, човек! Защо това така изпревариш? Защото карам с 100, той кара с 140 и подразна, okay, въпреки, че това не е магистрала. Ей, това ми прави така. За тебе ли? Да. Добре, тук колко ограничението? 80 е ограничението, ето значи, го пред нас. При ограничение 80, ей, той е господин. Ни прави, че сме луди, че караме с 100. Ето са намали шняк. Еми сигурно, защото има камера. Еми сигурно. И сега засили пак. Тук може би са го направили магистрала и ние не сме разбрали. Затова, направили са оперник магистрала, тук, да. Тук така ни подминават. Така, и за храната. Менюто му е едно и също. А това с какво е? Само яйца ли? Само яйца има. Да. Менюто му е едно и също. Значи, той яде или сьомка, или яйца. Или ориз с рибатон и паста с рибатон.
Това е, това е. Три неща. Защо мъкнеш стъклени кутии? Поздрав условно. Защото се сложи топлата храна в пластмасови, пластмасото отделя вредни неща и се стапя и ядеш просто и гадно. Така, точно един час е. Без пет. Един без пет. И вече сме в Кюстендил. Сега ще видим тук от Кюстендил до Македония колко време ще ни отнеме. Сприде, пешеходно. Иначе Кюстендил е мой много любим град. Много обичам да идвам тука. Кюстендил прочуте, мамо, чак от памти века. С минерални бани, мамо, що лечат човека. Има много вкусни места за ядене. Задължително трябва да ви ги препоръчаме. Това няма какво да е. Айде, пак почваме да препоръчваме. Не може без препоръки просто. Да. Няма как да снимаш ти да ме препоръчваш. Ето тук Иво си вади паспорта. Е, не, това няма да го сложи. Абсурд. Що срамите? Нема че знаят информация за мен. Кой си пуска интернет, хералти? Те знаят, че работиш на вътре и това е достатъчно. Не знаят. Тогава какво снимаме, ако няма да си... Снимаме влог, ама не е нужно личните данни да ми казваш. Ма не съм ти казала нито егенето, нито... Лични данни почна да вадиш. Ма какви лични? Спирам този влог, защото си изнервям. Скопие, ето 100 км. Това е супер близо. Това е на един час. Глупости. И как глупости? От София до Кюстендил са толкова. Те тия табели не са верни. Те са даже най-верните, защото тая беше много ръжда, сала и стара. Вълнуваш ли се? За кое? Че ще минаваш македонската граница. Да, напрежение ми е изтръпнал съм. 800 метра, 700 метра. Засичаш ли го? Да, 600. Ще минаваме тая граница. Тук да не ни конфискуват техника. То тук няма никой. Отида да представя документите и сега ще видим дали аз трябва да слезна от колата да ме разпознаваш. А сега тук къде минаваме? Тук не. Пак ли такива... трябва да ти показвам? Ми не знам. Тук колко проверки минахме. Къде ти е тук? Крива паланка. Идем крива паланка? Да ядеме. Вкусно ли е? Каза, че е било много хубаво. Вие че кажете като се върнете. Добре, да но ни хареса, че сме много претенциозни на храна. За вкусно е вкусно всекъде, нали всеки има различен вкус. Е, да. Ако ви се допадна, ще кажете. Добре. Ще дойдете пак. Е, да. Победа. Благодаря. Благодаря по мене. Мерси. За втори път отваря багажа. Те са длъжни хората да видят. Багажника да не пренасяме някой човек. Или наркотици. Не може ти става кола, преспокойно можеш мигранти. Къде? Ту не има место за нас двамата, ти ми викаш за мигранти. Зад багажника. Ага. Да, да. Ще ли минеш през тази дупка? А, не я видях. Какво не я видях? Тя е кратер. А сега тук къде минаваме? Тук не. Вече сме в Македония. Да, да си. Ето, да не кажете, че пак само нас се показваме. Положението е следното. Няма фермери, които да протестират тук. Фермери се казва. Знам! Трябва да дадем айвар. Не си ли ява? И зърдават, и таратор, и урнабес, и богаца. И па само храната, живот, само ядане. По принцип, това исках да ти кажа вчера. Аз съм много злояда. Това кой ще го повярва? Слушайте! Затръгнах да разказвам за това колко съм злояда. Не се смей, защото вчера много ме ядоса. На мен апетита ми идва, когато виждам други хора да ядат. Когато други хора ядат с... Сигаре, защо ми се смееш? Аз съм злояда, колко пъти ти покажа. Не обичам да ям и много мразя пък и да ям и сама. И ако има нещо, което не ми харесва, няма да го ям. Аз мога да не ям с дни, разбираш ли? Просто с годините съм си наложила да се храня редовно, за да не получавам някакви хранителни разстройства, не че се е случвало, слава богу, да пъсна на дърво. Просто си го налагам, за да съм здрава. Затова ям някакви вкусни неща, за да имам апетит. Колко още пъти да го кажа? Добре. Много обичам, като имам някакъв казус, някакъв проблем в живота.
аз мога стана психолог и без да завърша психология. Не виж как си разбрах проблема. Само направо си кари по този път. Ето, трива паланка. А, блокове. Или блокове. Тук трябва с 200 метра наляво. Отиваме, ви препоръчваме. Крива паланка, ресторант в Зеницата. Сега ще разберем дали е вкусно и да направим препоръка. Ние, нашия канал не трябва да се казва само там, трябва да се казва препоръки. И тук има и река. Река се казва, 100% се казва тук река. Маляко, в този ресторант не може да се плаща с карта. Се връщаме към Кюстендил. Къде? И се има банкомат, къде? Ето, ОГП. Стопанска банка има тук. Централна кооперативна банка, дейти. А, тук има централна кооперативна. Тук се едно сме от Кюстендил. Да, само че македонското знаме се. И най-насеке сгасне, и летото ке се смири, калък е за се вири. А ето тук има модна къща и имона. Нагоре ли сега, сигурно да. Ли си? Леко. Какво леко, аз карам с 20. По едни баири. Тук си е убаво. Леко не е. Че сме си изгубили това. Не, не сме си изгубили, аз тика си се. И къде това? Ми е така направо е. Все едно се качихме нагоре планината от квартала. Еми, може би там е воденицата, сещаш ли си? Не мога да се разминеш с хората. Бонтон се казва това. Аз все пак малко се притеснявам. Една табела нямаше да. Значи, като идвате тук да ядете в крива паланка, не се чудете, но тук е пътя. Горе, воденица 3. Ма дали е 3? 3, да. Едно и две къде са? Едно и две са в България. Едната е в Дъгалевци, другата е в Студентски градус. Да. Ето тук трябва да е, 60 метра. Ти са пред нас? Да, това е. Часът е точно 1 без 5. Това колко часа прави? 2 часа... Какви 2 часа? Ние тръгнахме 11:30. Ние 12 излезнахме от София. От София, да. 1 час. Глупости! От 12 до 1 без 5 колко е? Нещо ме объркваш. 1 час. Виж колко хубаво време обаче. Да, не знам, нацелихме. Много якичко. Мириш е вкусно, от тук го усещам. Вече започвам да препоръчвам. Стоп. Тук малко се усеща бриза на реката. Да. Я ми направи една стипка. Ай! Тук ли снимка? Да. Ето тук е снимка. Защо не ми спануваш? Ти ще се сипеш просто. Вътре, нали? Двама ли? Да. Имате ли запас? Не. Айде. Айде. Нямаме. Има посттерминал. А, да. Има. Карта можем ли да платим? Пост терминал работи. А с карта? Не. Не. Ние нямаме, имаме само в карта. Лева имаме. Имаш ли? Можем. Лева можем. Добре. Добре. Къде стоявате? Коя маса? Само не на кръглите. Добре. Само не на кръглите. На кръглите само не. Изгледаш ми као лутица из тръста. Обегла на ночу. На следа, която звучи с Богом. Това ли е? Да. Тя не се чува обаче, май. Добре започва. А колко е един ден? Нямам представа, вижда в Google. 32 стотинки е... И какво? 100 денара колко лева са? 3,18. Сирене на скара 100 грама и струва 3,18. Дай да видя. Това е много ефтино. Тук да се не натровиме. Виж колко много хора си фар. Воденичарска плесканица. Ощипци. Значи тук една шопска салата е 200 денара, което е в лева я прави. 6 лева, да. Доста по-ефтино. Дори в Кюстендил не е толкова. Филево кари сос, пилешки рощик с сланина, ребро на скара, ребро във фурна. Чипс от сланина, хляб с каймак. Избери си си, за да ми е спокойно, че направо не издържа. Вода. Вода е една обикновена, голяма. Да. Изгледаш ми као
Какво избра? Чарска плесковица. Шопска салата. Роза? Пиперка, маскара с сирене. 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 Ушипци, порция. Хубави ли са? Да, да. Добре. С каква гарнитура мога да бъда? Картофки и задушени. Задушените с чесън ли са? Не. Ама ки ни сложим ако сега да чесън, не е проблем. А пържени? Не пържени, да. С сирене. Да. И така сега да нещо? Домашно лепче. Това е сега, нали? Това е. Хвала. Хвала. Това е. Благодаря. Това е първото дошло. Това е шопската салата и пиперката, която излежда на уя. Шопската салата, път е много време. Тя чушка е уникална, много е вкусна. 10-10 за пълната чушка. Бая стабилна салатка за 6 лея. Чушката е топ. Сиренето е много яко. Помни колко много сирене в шопската салата, аз кога ще съм виждал. Е много вкусно, това е много като кремаво. Трябва си купиме сирено тога. Много хубава салата. Майдо, ти стане лошо от сирене. Доматите не са хубави. Но сиренето оправя всичко. Ама вижте, те сложили чери домат. Цял чери домат. С клонката. Добре, имаме една забележка. Цял чери домат с клонката. Дано е измит поне. А, надявай се. Чери домата е като току-що набран от градината, имам му неозрял. Заглеждат ни, а? Много странно. Не са свикнали на българи. На човека на съседната маса не е интересен. Постоянно се обръща, постоянно ни гледа. Не са виждали българи, беше сме много известни. За това. Що сме феймас, приеми го. Той може да ни е гледал блога от Италия. Може. Дойдохме в Македония, пак ни разпознавате. И големи българи станахме, големо нещо. И... Също впечатление ми прави, че персонала е много дружелюбен. Аз пак мога да се направя да питам за това посттермина. За какво го имат? Ау. Ау, какво? Ау. Леко почва да ме фаща алергията от сиренето. Това е алергия? Усещам се изтръпнала ето косата. Ти имаш алергия към сирене? Към определени видове си. Не знам от кога мач. Е, от това по-скоро ми се получава, защото това ядох много. Е, сега гледай. Да сте га яда тогава. Ама аз съм чувствам. Не ли беше зло яда? Много си гаден. Сега усетих дъха на овца. Ай, сега го стих. Ти не обичаш ли? На овца. Кога обича на овца ти мериш? Аз? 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 Благодаря. Шарска котки за сирница. Благодарим. Може бъде такава? Да. Здравия бъде. Вижте за каква питка става просто. Вкусно е. Как беше? Препоръчва, бе. Това не е никак малко яден обаче. Ти взявам го вкъщи. Какво ще ти сложат? Сирене? Ти не искаш сирене, ако купуваш, ето ти сирене. Това погача направо. Сирене ли ядеш? Вкусно ми е сирене да си ял. Значи тук, ако дойдете в Македония, задължително трябва да ядете сирене. Кой дойде в Македония и не е ял сирене, аз не му повярвам просто. Колко е истинско това сирене? Що? Това толкова стабилно слад. Нали не е някаква химия? Нали е вкусно? Ох, ще изявам само още едно такова и няма да имам място за повече обаче. Каймака е така. Е така каймак суши. Хубаво е, нали? Почнем да става много тежко. Какво ще правим сега? С толкова храна. Епа за дома. За дома. Кажеш, че ми го убиеш ли за дома? Да си го носа. Но това е много храна, това е за още две яденета поне. Бих могъл, но ще ми стане много зле. Но, не, не. Стига. Вкусно е много хлебчета. Стига. Стига яде. Той няма спяка, няма лимит. Мисля, може му е лошо, но той продължава да го тъпче в себе си. Направо се чуда къде го побира. Но това хлебче е много вкусно. Така е. Тортичка искаш ли? Не, това вече няма място. Не. Това се опитвах да ти обясня. Задоволил си си глада с хляб, картоф, храна, солена. Нямаш нужда от захар. Организмът ти няма такава нужда от захар, толкова колкото ти ядеш. Да. Стол може да се заколям. Айде да плащаме и да бегаме. Айде сега да видим дали ще изстигнат парите. Да платим. Не мога.
Левове, да. Ако има, може с карта. Само лево. Добре. Тук крият данъци. Тук само кеш признават. Сега това в лева ли е? Пиперка на скара, шопска сала. 2 лева и не можехме да изядем. Щипци, чушка със сирене, домашно хлебче, шопска салата, природна минерална вода и биричка с хопска. И общо това ли са 42 лева? Да. Поделницата 3. Питай ги къде са 1 и 2. Чудесен обяд и сега отиваме да разгледаме в града какво има и после се прибираме, защото сме на Иволка да разгледам ден. Между другото, лято тук ще е много яко. Да, прохладно ще е. Отвънка, опа, кола. Но и сега беше много хубаво. Да. Къде сме сега? Доста по-ниско от преди малко и в сравнение с мястото, на което беше заведението, селото, което е малко по-нависоко там горе. Тук е доста по-приятно времето, по-топличко се усеща. Да, виж колко хубав парк. Пак се чуват камбани. Как да ми кажеш за камбаните? Не, не го казвай, не го казвай. Е, нямаш. Ма какво е? Колко часа е? 3. Сигурно и тук се чуват на всеки кръгъл час. Чуваш ли как сърцето ми бие най-тъжната камбана? Културно лето. Тук са готови за лятото. Ето това какво е? Крива паланка Summer Festival. Ох, Влади! Не пуши, бешуши! Животът тук е много по-спокоен. Такова мъничко градче, много приятно и спокойно. Моето впечатление е, че по нищо не се различава при България. Продължават да ни гледат от всякъде обаче хора. Много сме интересни явно. Единствената разлика с България е, че тук може би няма толкова много българи. Обаче разликата с това, да кажем, в някакъв по-малък град в България и тук е никаква. Дори хората говорят по същия начин. Хубавото хубаво тук е, че по-ефтино, има много сирене. Хората тук обичат да си хапат сиренце. И е спокойно, да, както ти каза, хубаво е. Да. Приятно е, харесва ме. Да. Казвам по какъв интересен начин тук е така име, че строят къщите. Гледай как им почва и е така някакси нагоре-нагоре и последния етаж има нагорната улица вече. Сещаш ли с нагорната улица има? Защото е крива паланка и тук всичкото е под наклон. Да. И това е. Тук попаднахме в гетото. Ние ли няма попаднем в гетото? Ние влезнахме в двора на хората тук, бе. Сега как да слезе долу? Трябва скоча. Там има стълби. Май не мога се връщам. Как ще скачаме тук, бе? Тук имаше кокали. Какво има? Имаше едни кокали. Его, его кокала, това е кокал. Къде е кокал? Не виждам. Това е става. Това е камък, бе! Не, бе, става, бе! Айде, пошлиме! Ясно има откъде скочи. Не знаеш в Македония да не скочиш от стена. Срамота! Айде сега натам, наляво. Ето център. Община Крива Паланка. Ами че тук нищо няма. Еми и това е. Чудесно би било да дойдете тук, да се наобядвате и след това да ходите към Скопие. И там си прекарате деня и след това да си се приберете или да спите на хората. Или да ходите за вечеря тук да ядете вечерта. Хапнахме добре, може да харесва. Да, сега пък ще ви покажем след това и Кристин Дио. Ще покажем ги сте биоли. Да, че ще дадем тортички. Айде да си ходим. Нещо, какво? Еги различните шоколади. Това е аерошоколад. Виж какви интересни неща. Виж някаква хубава тортичка с праскова. Тук всичко ли видяхме? Това какво е да ти свърши? Лино ленте. Това според мен ще е яко.
сега ще пробваме различни македонски неща, купени от македонския супермаркет. Купихме си следното. Айде, вади турбата. Това шоколадче, което е млечно. Някакви пурички с шоколад. Такава торта с праскова. Кубинско кафе, мала шефско сирене. Който знае, знае. Ще го пробваме после сиренето, не съм. Да, са и кафе. Но да дойш в Македония, трябва да си купиш сирене. Не можеш да толкова сирене тук я да го че. Кубинското кафе също утре ще го пробваме. Пробва, поричките, след ще ги отвариш. Еми да. Ех ти, няма да ги отвориш купички. Гледай, гледай, гледай. О, то има за целия китайски народ тук. Не. Това прилича на Орео. Габа, да. Ма не ги изяжда е. И шоколадчето какво е вътре? Е такова много интересно шоколадче. Това е много. Нали? Това ще дам повече така. Айде, тръгваме! Както вече споменахме, една наша приятелка, да не споменаваме името, има рожден ден днеска. И сега ще минем през една много готина сладкарница тук в Кюстендил, по път за София, за да й вземем нещо сладичко. Доволен ли си? Да. Залеза, залеза, залеза. Айде, хапни си го преди да завършим вълни. Ама хубаво завършваме. Да. Хубаво е наистина. Ама то целия... Ама това е много вкусно. Виж колко е хубава луната. Да. Много е красиво. Тук ми е... Искам да ти кажа, че... Тук ми е много приятно. И на мене. Много е хубаво, хора. Задължително, като дойдете до Кюстендил, се качете до Хисарлъка към местността, която е тук горе над него. Над Кюстендил вижда се долу целия град. Това беше много вкусно. Да. Беше... Не знам какво беше, беше много приятно. И... И сега отиваме на рождения ден. Да. Пинахме, пинахме, готовихме. Все по-спокойни, готини места. Купихме тортичка и сега на рожден ден. И така, и това беше от нас. Абонирайте се за канала, ако това видео ви е харесало, натиснете subscribe, лайк, коментирайте. Приемаме и... градивни критики. Да, може да ни намерите, да ни последвате в нашите Instagram страници, във Facebook има страница, в TikTok има страница. Надяваме се този път да не сме показвали безсмислени диалози, ами повече от забележителностите, които виждахме. Не че имаше забележителности, но и преди това. Се надяваш, ама според мен, ще ставаме с надеждите. Happy birthday to you, happy birthday dear Monche, happy birthday to you. Още нещо много важно, когато преминавате границата на Македония, задължително спирайте мобилните си данни, защото в противен случай... Когато се върнете, ще се наложи да платите много висока сметка, което се случи и на мен. Не, че не го знаех. Знаех го, но може би 3-4 минути след като минахме границата, се усетих, че съм на 4G и ползваме навигацията с телефона ми. Върнах се с сметка от 80 лева. Нали, това са само 3-4 минути. Затова ви казвам, може да е много по-голяма, нали, ако въобще не се усетите и продължите да си го ползвате през цялото време, докато сте там. Така че, знаете това.